Общо 6 деца бяха отличени с грамоти и подаръци за това, че са прочели най-много книжки през 2017 година. Те бяха разпределени в две възрастови групи. В зависимост от броя прочетени книги, малчуганите бяха наградени за първо, второ и трето място. Това го провеждаме от 2012 година и награждаваме децата в две възрастови групи, от най-малките до трети клас, а другата възрастова група е от трети клас до 14 годишна възраст. Над 200 прочетени книжки донесоха първото място на 5-годишния Веселин Лисов. Момченцето печели класацията в по-малката възрастова група за втора поредна година. Котаран Мармуран, руски народни приказки и малката голяма Божана от Божана Апостолова. С над 100 прочетени книжки през изминалата година, номер едно при по-големите е четвъртокласичката Гергана Лесева. Най-любимата книга беше Матилда. Толкова много четох, че ме бяха заболели очите. На второ място беше една книга Скъпата в дневниче. Аз съм прочела само две части, ама съм ми е много интересна. Данните на регионалната библиотека сочат, че са регистрирани 1854 нови читатели през 2017 година. Посещенията за същия период наброяват 26261. Книгите, които са били заети за прочит у дома, са 21735.